Twitch Fishing GP Baby Lacoste Records, you know. Let's go! Късъм силикон, късъм силон, Baby, донеси ми Дон Периньон. Късъм силикон, късъм силон, Baby, донеси ми Дон Периньон. Twitch, Twitch, пауза. Дайте му пет. Една пирожка. Инспектор на баници. Провери ги тука, провери ги там. Ние с Ники ще отидем на класиката. Вместо това мятайте воблери, силикони и плези. Адреналина от борбата сива е по-голям от този адреналин. Откъде знам ли? И от двете съм си мал. Две. Да, три, две за пърна. На язовира една маска ме пита. Какво хвана? Викам ти, просто чета. От това било ти та. Късъм силикон, късъм силон, Baby, донеси ми. Ей, ще разбира 16 км. Идех пастърва с червени перки и час по-късно извади кленкило. Че ако не бях извадил, ще аз съм си продал вече спидивица. Отзад има платформа. Ей, външен кензър. Ма не мога да разбера къде си е така. Аааа! Батко, ние ще избухне, бе! Сложи някакво шише. Аз не виждам къде, бе, момче. Да, тръгвам. Майко мила! Така си бърш, днес къде е ден. Това не е на добре. Да, тръгвам, бе. Пушихме резервуара, а уж не ударихме нищо, кой знае какво. Явно оцелихме нещо жестоко. Е така, гледайте каква локва. Бензинец. Лошо, лошо. Само някой трябва да ни драсне клечката, стане като по филмите. Как избухват. Ма верно, в кого оцелих, бе, мамка? Е ти сега какво ще се върнеш да видиш? Трябва да се воли. Не, ма трябва да се върна, аз не мога запаля, после ти стече бензин. Майка ти. Днес не е ден за риболов, трябваше да сме четирима, тук сме само трима. Момчето, което трябваше да дойде с нас, тък му тръгнахме, жена му почна да ражда, ние стигнахме на водоема, е има следа след нас и избушихме резервуара с бензин от некво никво камъче. Ена, след нас какво е? Сега ще видим дали изобщо ще може да се върне. Има и хубава, и лоша страна. Хубавата е, че това ми е филтър. Лошата е, че нямаме филтър. Как няма филтър? Нямаме друг филтър да го смениме, това на горивото. Е, тук се е скъсало в началото, е тук е тръбичката. Дай да го снимам. Аз съм... Чай ще ми капне на телефона. Ще капнеш и тия ми телефон. Ето, къде се е скъсало, филтърчето, тръбичката. Само ми трябва огънче тук, че почне ми капи в очите. Е, Ники има огънче, запали една цигара и се наведе под колата да види какво става. Ай, че верно ми капе в очите, мани ме и тап. Сега. Сега. Ники, пълни една цигарка и виж какъв проблема. Не, сега ще извиш с колко запуш. То гориво няма да отива, но поне да... Да не излич. Не издруши ми према да измива да помните в момента. Защото бензина се възпоменява много по-лесно от дизел. А, да. И те първата световна война така е бават майка на немските танкове с коктейл Молотов. Се подиграе.
Той разпърна, ма запали. То няма как да запали, то не фърля бензин на там. Сестра, червени клещи издължени. Една отверка. Звезда. Звезда на иллюминатора. Звезда на иллюминатора. Малка, голяма, голяма. Обаче няма издължени клещи. Червени, тук няма ли клещи? Червени, чакай при теб. При тебе има. Мале, как смърди на бензин направо. Така, отверка. Се замаях. Нека хоррор, нека хил. Сега ще калетинираш бабушки по 3 кила. Но, не. Одеш и за бабушки, не се занимай с глупости. Викаше баба ми. Викаше баба ми. Ей, дайте ми клончето. Верно смърди ужасно. Да, бе. А тук долу как смърди. С едно бензин тече. Светиш ти. Си правиш филм, заеби ти това работа. Твич, виж, и ми пречиш тук. Стига, че не ми помагаш и ми пречиш. Та, ако не е наглост, да. Ето е. Какво? Дърп ти го тоя телефон, пречи на теб. До перники си купиме от евро 0. 7, един филтър и всичко приключи. Те замисля. Майстор, прави от клечки тръбичка. Ага. Въпросът е да палне. Обадихме с един приятел Сашо, той ни каза как да запалим с аварийно палене с газовата уредба. Знаеш какво става? За риба отидохме и как отидохме? Ай качи се да мога да такова. Добре, че беше Сашето да ни каже как да хакнем системата. Мали, то аз не знам дали изобщо да... Добре, откъде сега ще фърля, като съм го... Слушай, колко съм слушай? Помпата не е спряла. Да, аз това ще го питам, че я го питам, мога ли се спра помпата? Е, какво правя? Верно ли, че трябва да се оправи, не знаех. А? Ах, ще запаля тия тя, ако се оставя едно място, ще запаля също тече сигурно 10 литра бензин. Чакай да видя, трябва да разгубя полета, неща за сте. Къска се точно до преди язовира по черния път, извъж само дрън, едно камъче човек. Не е някакъв възрастен камък, малко детско камъче. И като... и само се чу дрън. И карам и по едно време усещам, че ми мирише на бензин. Вика, ай, нещо замириса на бензин. Вика, я чая слезем и видим дали не съм пробил резервуара. Слава Богу, не съм. Но... по това. Е, не, филтъра се откъснал директно там, дето влиза тръбичката. Филтъра се откъснал. То това е малкият дявол, то това е най-добрият вариант, ама ако мога се кажа, че добър вариант е да изтъкат 15 литра бензин. На тия на днешните цени. А? Да. Да, да, не мога ме бутна с как милионер човек. Не бе, сериозно, не се ебам. Тя ще запали сигурно после, да е колко път да... Не вярвам да замръзна. А, пълна е с газ добър. Еми хубава, ще ходим за рибата, после ще дойде и вземеш коне, ще се преем. Хубав човек да има резервен вариант. Ще дойде и вземеш коне, ще се преем към 4-5. И мога да правим един вечерен до тъмно. Поне на никой от нас жена му не ражда, мога да оставим до 4-5. После ще видим, Мишо ще намери, ще измислим от нас ли, ще спи у вас ли. Като чу си фърли телефон. Чай, той се умира. Бай, ще аварираме на язовира. Да, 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 да. А целият мери
капа в очите. В ушите. Сутрин за разсънване, така да си смеш. Ще... Крика си бях взел, ама това по ми свърши работа никой. Да, видях къде тече. Сложих между другото набих едни дървени клечки. Викам, а, да. Крума. Е, да са, говори глупости, говори. Знам, знам. Знам, ама реших да го запуша, пробвам, а. Това такъв кроманьонски тунинг. Да. Ще се ебава, че било кроманьонски тунинг. Нормално. Видях и аз установих. Някой трябваше само ни драсне клечката и не мога избега. Е, той е Ники, нали? Запали цигара и тръгна да не спича от това да види къде капа. Верно е, ама. То толкова изтече, че то смърдеше на всяка бензин. Ники, само трябваше да направиш, оттам капа, оттам капа, оттам капа и... А? Не ми изтече, не знам. Сигурно има много малко. За вечерното калване. Призовават. Не смееш да дойдеш тук до вечера, седиме до вечерта, до тъм. Той е верно, не знам как ще се прибере. Аз ще кажа, че съм аварирал. Верно, верно. Ако беше дошъл другия Ники, але, а пък, а момчето, човек тръгваме с едно друго момче да зариба още, в смисъл, освен сега тримата, още един трябваше да дойде. Качвам се в колата, натоварваме всичко и по едно време жена му почва да ражда. И той си тръгна. Днеска е ден. А ако беше дошъл и се беше случило това и бехме с Наделин колата, ще да е драма. До животна. Ай. Ай, па ти не се пречи, бачкаш, ай. Ай, ще. Кво е, рискуваме? Рискуваме? Нали сме рискови играчи? Аз ще изстрел към белки, ебал съм. Дошъл съм. Една бабушка не е фана. Сапун имаш ли? Не. Тетко, бабушките, ще имариш на бензин. На Скопекс и А95. На Скопекс и А95.